Бог създаде човека. Значи той се е нямал работа и изведнъж решава, че ще създаде човек, който прилича изключително на него. Така, едва ли някой, дори бабите по селата, вярва, че Бог, ако трябва да прилича на нас, е онзи здрав старец от Сикстинската капела, дето подава пръста на Адам, с такава бърда, едва ли никой не си го представя така. Тогава, значи, трябва да има някакъв друг отговор. И защо Бог ще създава човека? Тук набинавам направо към отговора. Бог създава човека, за да може той, идвайки на земята, да осмисли божественото начало в себе си и ръководен от духа, да твори на земята красота, радост и любов. После ще обясня защо е така, защо го е създал. Защото всъщност, когато тази душа живее в това си състояние, тя много бързо се развива, става много по-голяма. Знаете, като починат хората, че губят между 8 и 32 грама от теглото си. А вярно ли е това? Вярно е, абсолютно. Претеглени са над 2000 човека. Има в Америка специален институт, такъв, който се занимава с това нещо. Това е вярно и е доказано с електронни везни. На такива хора, които са по болниците, дето нямат роднини и така. И всъщност Бог има интерес, нашите души е имал интерес да се развиват много бързо на душата и да се връщат обратно при него, защото представете се една наивна представа, че Бог представлява една съвокупност, един колективен разум от всичките души в Вселената. Между другото, не всички цивилизации и същества имат души. Много са малко тези, които имат души. Ние сме последния експеримент. И Бог има този интерес, нали, и създава човека. Но след това има едно голямо но. Появява се онова нещо, което ние може да наречем и голямото зло, сатаната, тъмната сила, без значение. Под формата на един рептил, който дава на човека познанието, в кавички. Всъщност той отнема на човека неговото познание. И го остават с неговите нещастни 5 сетива да се оправя на земята. И тогава е приемлив момент. От тогава до ден днешен земята е под юрисдикцията на тъмнината, на злото, на сатаната, както искате. Ако искат да вярват, ако искат не. Доказателство са цялата история на човешкия род. Войни, убийства и само отрицателни неща и вървим все по-задънена улица и все по-задънена улица. Но и това си има обяснение. Защо е необходимо и на кому е необходимо това нещо. Значи това е необходимо, защото всъщност тук става въпрос за един вселенски основен проблем. Това е борбата за енергия. Не става въпрос тази енергия, с която се придвижват космическите кораби, преминават през порталите или пък засмукват от Слънцето, от протуберанството, което е заснето от телескопа на НАСА. Става въпрос за нашата човешка енергия. В Вселената съществува един огромен енергиен канибализъм, кражба. Всеки гледа да смукне от нашата човешка енергия. Например, по-нисшите същества, като мафлоците, например, това са същества, които се хранят с нашата етерна и физическа енергия. Те са на тези места, където имаме болести по етерната система или по физическото тяло. Има и по-висши същности, които се хранят с нашата астрална енергия. Има такива, които се хранят с менталната енергия, които са причина за многото душевни и психически заболявания. И най-висшите от тях по веригата се хранят с нашата душевна енергия. Тя е с най-висока вибрация. Така. И оттам насетне в света цялата постановка е такава, че да може човека да страда, за да може да се отделя тази негативна енергия на различни, тя е с различна честота и цвят, за да може тези, които се хранят с нас, да се хранят с тази енергия. И тогава в това далечно време, когато сме минали под юрисдикцията на сатаната на земята, е въведена кармичната система. Това е едно от най-големите злини. Тоест, душата се праща на земята и се обяснява, че тя трябва да страда, да се мъчи, да боледува, да убива, да краде, да лъжи, за да може да мине през тези опитности и по този начин да се разви. Това е абсолютна измама. По този начин душата е късат на всяко прераждане и я връщат отново и така n брой пъти, за да може тя да генерира отрицателна енергия, с която се храни тъмнината. Цялата енергия, която е положителна в Вселената, е с дясна изометрия. С лява изометрия отрицателната енергия. На най-нишото ниво... Чакайте, бихте ли го повторили, че не ви разбрах? Да, обяснявам. Положителната енергия, тази, която е с десен спин. Тя се движи по посока на часовниковата стрелка. Така. А отрицателната енергия се движи наляво, обратно на часовниковата стрелка. Така. Затова са и двете свастики. Така. Там, където имаме геопатогенни зони, енергията винаги се движи с лява изометрия. Разбирате ли? Да вземем при хората. Когато човек достигне до ниво, когато неговата
средна, така да я наречем аура, започне, спре да се върти леко надясно, тя се върти, освен чакрати, се върти и самата средна аура, оная, която е като яйце. И той застава в един критичен момент, когато ако тя тръгне да се върти наляво, той става енергиен вампир. И започва те нарече домашен енергиен вампиризъм, когато дете от майка, мъж от жена, тези хора имат нужда от отрицателна енергия, не от положителна. И зато и с изпитани методи предизвикват този насреща да избухне, да изпита силно негативни емоции, за да може той да се нахрани, вампира да се нахрани с тази енергия. Така, искате да кажете, че като ме ядосат, и аз избухна, някой започва в този момент, или т.е. човека срещу мен започва да се храни с моята енергия. Точно така. И те го правят преднамерено, целенасочено и са много опитни. И ако, примерно, вие зарешите да реагирате с усмивка и спокойствие, той търси друг канал, друг начин да ви изведе от равновесие. И каква е контрата, ако позволите този израз? Контрата е много лесна. Контрата е Христовото съзнание. Дето едната буза, подаваш другата буза, усмихваш се и наблюдаваш... Чакайте, как така? Така. Така, той като ме ядоса, аз какво да направя? Вие ще се обърнете към него с любов и с смирение и с съжаление към този човек. Защото този човек е болен, беден и нещастен. Вие трябва да погледнете на него като един болен човек. И зато и трябва да погледнете от позицията на това, че това е неговото верие на този човек. Никой не трябва да ви ядоса. Никой. Няма причина някой да ви ядоса. Наблюдавайте света като наблюдател, както Бог наблюдава върху нас. Защо Бог допускал да има войни, да умира децата? Бог наблюдава. Бог е световния ум. Той не може да съмести, да взима решение, да накланя везните. По същия път, вие като осъзнаете, че сте богоподобен, богочовек, вие трябва да реагирате на всичките неща, които стават от кампанарията на неприкосновеността на средата. Това е така, защото Вселената е такава. Всъщност, нали знаете, всичко, което става в този свят е на базата на 7-те херметични принципа. Значи, няма лошо, добро и зло. И доброто и злото са двете страни на едно и също нещо. По средата е центъра. Разбирате ли, зато и човек трябва да се научи да възпитава чувствата си, да възпитава емоциите си. Това е много важно за нашето добро здраве и за пълноценния ни живот и да не се ядосва. Значи един голям мислител е казал Сенека, да се ядосваш означава да се наказваш за грешки на другите. И когато човек го осъзнае и започне да тренира благата усмивка, с която да погледне врага си или този, който иска да му измучи енергията, и нещата се оправят. Иска малко тренировки. Колко добре звучи. И е добре.